Сега Екатерина Веденева, рускинята, представяща Словения, винаги приятна за любителите на гимнастиката, сигурна съм. Добре. Мисля, че 6 пируета направи. Браво. Този пирует, заедно с пируета в Тилна, е единственият пирует, който му се дава стойност при ротация 180 градуса, всъщност половинка за въртане. Всички останали пируети, за да бъдат зачетени, трябва да имат поне 360 градуса, за да бъдат регистрирани като пируети. В този случай беше в комбинация с равновесие. Веднага. Да. И пак 180 градуса е достатъчно, за да бъде зачетен като пирует. Така, в горната част бих казала, че не особено раздвижене и това оказва недобро влияние при оформяне на оценката за артистичност. Всички тези търкаляния също трябва да се изпълни с нужните критерии и съответно трябва да бъде качествено изпълнено при подскачане на топката, което видяхме тук. Не трябва да бъде зачетено. Ами, спорно е, ако не подскача много. Но определено това дава минус в оценката за изпълнение. Понапълни се залата, имаше така, над старта на състезанието не изглеждаше много пълна, но да, красавицата и звяра, Луиджи вероятно е в ролята на звяра. Много се старае талисмана на европейската гимнастика, защото това е талисмана на европейската гимнастика, да забавлява зрителите в залата. Да, този хват, който е... Да, точно 6 ги преброих и сега реших да ги броя, толкова са. Който прави точка и 30. Само този пирует. Този пирует също има добра стойност. Това е флоете в Анаван. Само хвата не е... Да, по правило този хват анулира елемента. Би трябвало да е нестабилно такова. Топката, да, той трябва да е в баланс, което означава да не опира в дланта, а само в ръката, а само в китката. Но, пак ви казвам, субективизма, съжаление.